Калуян там, чичото там, майката на Калуян, момичетата на кръстника, не най-важно, на кръстника. Ти, майко, да не ги беше нещо, какво правиш, майко? Светината на лицето ти върху Божият раб Християн
и да се отпечата кръстен отец им за сърце до помещенията, за да отбягва суетата на света и всеки лош замисъл на врага. И дай Господи, ни отреш устанството име, като бъде съединен в удобно време със Святата Църква и усъвършенстван честа Штайна Христа, тъй като живее по заповед и опази печата неповреден, да получи блаженството на избранце царството ти, по благодата и чоколюбите рода си, който си благословен, заедно с Пресветия Благия Живкрадок сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолиме. Радвай се, благодатна Богородица Дево, защото от Тебе изгря слънцето на правдата. Христос Бог наш, който просвещава, намира се в брак веселисти и старче праведни. На Господа да се помолиме. Господи Боже, наистина от Твоето име и Дроните Син и Святия Дух, възлагам ръката си върху Божия раб Християн, да прибегне към Светото Твое име и да се запази под заслуга на крилете. Остани от него старата у нас заблуда, изпълни го с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти кличък си Бог истин и единороден и Твоя Син, Господи нашего Исуса Христа и Святия Дух. Дай му да постъпа по всички Твои заповеди, да пази угодно на Тебе, защото човек твори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши го в книгата си на живота, съедини го в стадото на наследието си, нека се прослави върху него светото Твое име, името на възлюбния си, Господа нашего Исуса Христа. Нека очите ти винаги милостиво да гледат към него и ушите ти да чуват гласа на молбата му. Развесели го делата на ръцете му и всичкото му потомство, за да те величая, като се поклани слави великото и възвишено име и да те хвали винаги през всички дни на живота. Защото Тебе възпява всяка небесна сила, Твоя славата на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Съчетавате ли се с Христа? Казвате, съчетаваме се. Вярвате ли в Христа? Казвате, вярвам в Него, като в Цар и в Бог. Вярвам ли Бог, от Тем се държи да отворя за небето си някога всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от Сина Бог истин, роден и сътворен, единосъщен с Отца и чрез което всичко е станало, който заради нас човек сте знащо спасени, излезе от небесата и се въплотил Духа Света, го идея Мария, стана човек и бе разпад за нас пред котия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи одесно на Отца и пак ще дойде да съди живи мъртви, царството ще има край. И в Духа Света го Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланя и доставя народно с Отца и Сина, който е говорил чрез пророците, в една света Вселенска апостолска църква, изповядаме едно кръщение с опрощаване на кръвете, чакам възкресение на мъртвите и бъдещия живот. И чакам възкресение на мъртвите и живот бъдещия век. Амин. Съчетаваш ли с Христа? Казвам, съчетавам се. Сега се покланяте и казвате, покланяме се на Отца и Сина и Светия Дух. И Светия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Единосъщна и неразделна Троица. Благослови Бог, който иска да се спася всички човеци и да достигне до познание сега и винаги и във веки веков. Амин. На Господа да се помолиме. Владико Господи Божия наш, призови Божия си раб Християн за стото Твое просвещение. Удости го става велика благодат за стото Твое кръщение. Сними от него старата оная заблуда, обнови го за живот вечен. Благослови, Владико, благословено е царството на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. Мир на Господа се помолиме за мира свет, за мира цели свят, за посредство Божия църкви, изловен со всички. На Господа се помолиме за светейши български патриарх Неофит, за светейши български синод, за високо преосвещенейши го митрополита нашего. На Господа се помолиме, за да се освети тая вода, чрез силата и действието и слизането на Святия Дух, върху тая вода на Господа да се помолиме, за да слез върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица на Господа, да се помолиме, за да стане страстът участник във възкресението на Господа, да се помолиме, Господи помилуй, за да може Той да запази облеклото на кръщението и обручението с Духа чисто непорочно в страшния ден на Христа, за да бъде тая вода за Него баня на обновление, за да бъде избавен от всяка скръв, не е беда и нужда. Застъпи се за нас, спаси, помил, запази, Боже, своята благодат,
като се изпълни всички светии и пресветата пречиста, преблагословена, славна владица наша, Богородица и Пресно Дева Мария. Нека сами себе си един друг целият наш живот на Христа Бога да дадем. Добросърдечни милостиви Боже, който изпитва сърца и вътрешно си и дишах знаеш тайните на човеците, защото няма нещо неявено пред Тебе. Познавайки ме, не дей да се покресиш от мене, нито лице си да отвориш от мене. Но като отмиваш греховете на човеците, за да се покаят уми и моите грехове. С невидимата си десница и цял му освети Твоето нисказа чуколюби. Аз сам като роб на греха да бъде негоден, не етнички благи, че чуколюби велико, нека се върна узен и посрамен и спрати ми сила отгоре за предстоящата служба. Велик си Господи, чуди си Твоите дела и няма стоящо думи, освен Твоите чудеса. Защото Ти, като си приел по Своя желание, бите всичко нищо със Своята мощ държи твърта. Защото Ти, бидейки Бог, неописуем, безначален, неизразим, дойде на земята, като преобраз на раб и се уподоби на човек. Ти се не стърпя да гледаш човешкия род, измъчен от сатаната. Ти спаси рожбите на естеството ни. Освети девическата отроба. Всичката това разпява Тебе и вине се, защото Ти, Боже, нас се вине земята и живя с човеците. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички видими и невидими сили. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички видими и невидими сили. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички видими и невидими сили. Молим Ти се, Господи, отстъпи на всички въздушни скотни призици и да не се укрие в тази вода тъмен демон, нито да стее с кръщавания зъл дух, който починява по Твои на мислите и забъркване на ума. Но Ти, Владико, на всичко напред тази вода да бъде. Вода за изкупление, вода за освещаване, очистване път и дух, разслабване на окови, прощаване на прегрешения. Защото на Тебе подава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина Святия Дух сега и винаги и във веки веков. Амин. Мир на всички. Преклонете кръста си пред Господа, на Господа се помолиме. Благословен си Боже, който просвещаваш и освещаваш всеки човек сега и винаги и във веки веков. Амин. Християн, съседи на радост, за да слуша вярата, Твоите ръце ме устовиши на зумите и за да ходи по Твоите пътища. Сега ще го миросаме с мирото. Копина в денчето. Късни келати от тази страна. Сега дай го номер Християн. Свещава се Божия трап Християн в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. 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 Айде. А, така и ти си зима. Харесвам във водата. Харесвам, да. Айде готово. Сега ще го подадете и сега покръстим. Защото в водата има уйдо. И как сложи главата във водата? Сега ще го носаме. Да го направим християн. Ай, християни ще бъде. Християн ще бъде християнин, нали? Да. Това името му е християнско. Да. Да отцапа миризи, така че майка му... Не, ще се трудиш. Не е проблем, ще ти купиш да си горо. От Германия е риз. От Германия. Веднага е готова поръча. Аз не знам, разбира. От Германия. Долу, поръч, поръч. Шартата, шартата. Де е другата, че си поръча? Айде тук, дай да направим по едно кръче. Айде готово. Обличайте го детенци. Айде. Обличат се Божия трап. Мислия във трека на брата. Четете го рота ми. Премъдро с прости от всички Светово Евангелие мир всем. Ще се чете Светово Евангелие на Матея. В това време и не сте ли се опитоха в Галилея на Тората, дето не заповяда Исус, и като мине поклониха се някой се усъмнаха, и като се приближи Исус, говори вече даден се всяка власт на небето на земята, и тъй дете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като учите да правят всичко, що се ви заповядал, и ето аз съм с вас на всички дни до свършка на света. Амин. На Господа се помолим. Владико Господи, който подари на Божия си рад, Христиан, Христиан, с изкупление между което честотото кръщение и му даде безопрен живот, сам промолите си, а винаги сърцето му, светлината на лицето му, опази щита на вярата му, да досегне до края си комунисти, запази в него дрехта на тието сега да се облича, не оскърбени на обезнение, като опазваш от него с благодаря за Бога и вечата и проблеми, побиваш на мостин и да много към нас по много си го досърди, защото е благословен и познава честно Твоя.
Благодарите во име на вас. Постриго се Божия трап Кристиан в името на Отца и Сина и Светия Дух. Кръстите, в Христа се облякохте. Алилуя! Елици! Во Христа кръстите ся, во Христа облекохте ся. Христос истини Бог наш, който пречисти и прочи Своя Матери. Свети стави се кланик апостол, свети преводопостоли, просветители Методия и Кирила, и светите ученици, които на Христи Челотворце, Сави го разна ангелария, и сести и спасет нас, яко благ и чух любец. Молитва ми, Святик Отец наш, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Искам да честитя най-напред на кръстника и на кръстницата, кръщението на малкия Християн, понеже те се справиха много добре по време на кръщението. Също така да честитя на родителите, на бабите, на дядовците. Нека на самото кръщение, имахме един митрополит в Благоевград, дядо Пинен казваше така: когато се кръщава детето, се миросва с мирото, ангел Господен се превързва към него. И нека да се превърже ангел Господен към Християн, да го предпазва през целия му живот, да е жив и здрав. И приятно прекарване на всички вас по случай кръщението на малкия Християн. По-добре така да го кръстим детето, отколкото в един католически храм. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Да. Защото имахме митроплит, който казваше по-добре на поляната да венчаеш и да кръстиш детето, отколкото в католически храм. Не. Тук няма ние православна. Православната църква е в Мадрид, на до българското посолство. Тук са всички католически църкви. Хайде, хайде, ласковице, по пътя си е ти. Лешко рамене са крилете, векал не са има. Си остана, хайко, без тези.
Да, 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 как и добре дошли. Oh,
гости си ти да обичи.
гости, да ви приветствам. Добре дошли на кръщенето на малкия Кристиян, който до вчера беше еврейче, от днеска вече е християнче. От мое име и от името на оркестъра пожелавам на малкия Кристиян да расте жив и здрав, да порасне голям, послушен, да радва майка си и баща си. Да има най-прекрасното и щастливо детство. А на вас, скъпи гости, ми пожелавам една прекрасна, хубава вечер с добро настроение, с много игри. И нека първият музикален поздрав звучи специално за малкия Кристиян. Thank you.
песен, да си е поръчна тая песен. За всички гости от Кръстника. Thank you.
За режисьора, за главната героиня и за сценаристката специално. За директорката? Не, бе, стигай, не бе. А бе, не бе, стигай, топ, не бе, бе.
Thank you.